Айде. Готов си. Готов си ли? И там Войци фана днеска. Ма е верно, че ти си тази сиенца. Та пали го... А, не си го заврял. Виж, че пак го заврял. Бапачко е. Син цвет. 30 метра. Дойде бе, 30 метра. Добре. Става пръчка, малко по-бърже стават нещата. Пръчка по-бърже стават. Али! Да. Ама съм стигнал вас. О, не, пак тръгна. Завре ти главата ли или? Стоплих се бързо. Гледай какво прави. Опа. Айде, майка! Айде! Едно при вас. Тук е. Майка! Ето ги. Дай пак. Дай. Не, ребята, пълно. Не мога да затвори. До 8 часа, добре. Много литър. То 54. 54 литра, ама... Абе, стига.